Навършват се 143 години от убийството на Васил Левски. В сърцето на всеки българин има място за него. Той е най-чистият образ на българското освобождение. Един безспорен пример на скромност в великата си жертвоготовна мисия. Сам е казал: "Аз съм обещал на отечеството си жертва за освобождението му, а не да бъда кой знае какъв. Там нека съди народът." И ако бе оцелял свободното отечество, щяхме да имаме и пример на политик, отдаден на народа си по същия скромен и жертвоготовен начин. Образ безподобен, както го нарича Христо Ботев, или свободен до неправдоподобност, име, с което съвременникът ни, писателят Рашко Сугарев, го нарича съвсе за него. Но и в нашата история, и в нашия живот едно име стига – Апостола. Той е апостолът на свободата. А свободата, която той ни завеща, е съхранена и в изложбата Васил Левски, символ и епоха, в Националната художествена галерия в София. Място в нея намират и уникалните фотографии на колекционера Александър Алексиев. Какво му е струвало събирането и съхранението на историческите уникати, разбрахме от самия него. Притежавам ги от 35-40 години тези неща. С снимката на Левски и Странски от 90-та година съм е закупил, 990-та, от архива на Георги Странски и Кирил Маричков. Те се сродяват, Маричков и Странски, и аз ги купих от Иван Странски, техен наследник. Дадах към 200 лева. 90-та година бяха много пари, почти 2 заплати. И 92-та година вече съм обнародвал тая фотография в 24 часа на първа страница. Другите фотографии, най-важното, което доживяхме 2016, да се видят за първи път. Аз не съм ги публикувал нарочно някой, защото изчаквам подкрепа от казионните историци. Сестрата на Левски, Яна Кунчева, с 3-мата си сина от 1885 година, снимана от Иван Карастоянов, придворния фотограф. След това почва Карловския революционен комитет. За първи път показвам Стефан Странски, който има една неточност в историографията. Кога се е отишъл, той живее и след освобождението. Докато Христо Йонков казва, че е починал 77-ма, но тая снимка доказва. Тя е с автограф. Другите са Васил Платнаров от Карловския революционен комитет. Това е първата завера на Васил Левски. Следва Иван Каратопърклиев от Карловския революционен комитет, Матей Преображенски, Миткалото. Тази фотография аз съм я обнародвал, но е показан за първи път пред хората. Защото някой може да не е прочел статията ми. Най-различни неща има. Значи, Васил Друмев за първи път се показва. Пред вашата телевизия показах, но тук като изложба за първи път. Тя е от 869, когато се основава книжовното дружество в Брила. И понеже ми дадаха 2 витринки, малко аз показвам избрани неща, малко. Следва Михаил Греков от Втората легия с автограф, Йоаким Груев, тя не съм я публикувал, за първи път се показва. След това е Тома Хитров, който е фотографа на революционерите. Заедно с брат си, ще го видим в другата витрина, Никола Хитров. Те снимат най-много конспиративни фотографии, Христо Ботев и други четници и войводи. До него е Васил Стоянов, който е участвал във Втората легия. Тук е сниман в Прага. Тази фотография показах 2009 в БАН, Академията на науките. Сега я показвам за втори път, за да видят повече хора. Иван Драсов, до него с автограф. Никола Странджата, като писар на Филип Тотю в четата. Тя е известна фотографията, но това е оригинал. Тази фотография е от архив на Сава Пенев, който е Ботев четник. До него е Петър Мишайков, който е от комитета в Турно Магореле. Революционния комитет по времето на Левски. Фотографията е с автограф от 1871 година. Не съм я публикувал. Показва се за първи път. Следващите две, останаха 2 в тази витрина. Йордан Стоянов, който Левски му дава
пълномощно да работи за комитетите. Има спор в историографията сред казионните историци, но аз мисля, че на него му дава пълномощно. Те се спори се дали на Таню Куртев, нали, Таню войвода, дали на него, но аз мисля, че на Йордан Стоянов, той е племенник на Раковски. Загива 873 година при село Желява, в четата на Стоян Велков, софийски войвода. И аз, както пиша в една от статиите си, какъв кораж трябва да имат тези момчета, след като цялото БРЦК е разтурено, пребрани са, повечето са в Диарбекир дори отишли, тези момчета в една малка чета преминават Дунава и идват тук да се бият в барлогата на звяра, както казвам. Село Желява, софийско, загиват. Иван Цанков, това е от втората чета, това е от хубав архив. Той носи кодираните писма, шифрованите от Раковски до Панайот Хитов. Той се занимава с конспиративна дейност. От Жеравна е. Тази снимка е от архива на Вълкович, Куртович, или те са от Чалики. От едно и също е. От Коприщица. Те са приятели на Раковски. Тая фотография съм я публикувал в списание Минало. Това е тази витрина. И снимката му като знаменосец на Панайот Хитов с луловите, която аз 2001 година обнародвах, защо Левски е наречен Левски, е именно заради тези лулови, които се е извезал сам на Елека в Белград. Това има свидетелство на Христо Големия книговезеца и на историци от Търновския район, Стефан Мокрев, един писател. След моята публикация аз открих това нещо. Било е изследвано 30-те години. Публикацията е във вестник Мир, но аз се откривам 2001 година по фотографията, т.е. за това е наречен Левски, а не че е скачал, че е рипал и така нататък. Това са историческите данни. Вие сте колекционер и изследвате историята на всяка една снимка. Тя говори много за себе си и въпросът ми е, ако тези хора, които сега ни показвате, живеят в нашето време, как биха реагирали за състоянието на държавата? Ами те живеят, вие ги виждате. Нали? В филмите се казвам, че една фотография е повече от 1000 думи. Друго е да му видиш очите, израза. Значи, тленно е тялото, но духът е вечен. Тези фотографии говорят достатъчно. Даже в началото са се страхували да се фотографират хората, да не им се отнеме душата. Но тя фактически е запечатана. Това е мига. Както аз го наричам, мигове безкрайна вечност. Точно. Тоест, ние сме в настоящето, но чрез нас е и миналото и бъдещето. Тоест, ние твориме и бъдещето. Аз това го слагам за пример на младите, да видят какви достойни българи и достолепни са. Сега също ги имаме. Въпросът ми е, тези достойни българи биха ли били доволни от какво... Това, че са се борили за свободата на България и постигнали ли са си целта? Ама свободата се устоява всеки ден, госпожице. Всеки ден свободата се устоява. Тя не е даденост. Както хляба се пече, всеки ден се меси и се храниш с него и те дава енергия. Това е духовната храна. Това са корените на нацията. Те са безсмъртни. Докато има 5 души или един, казано в Светото Писание, един да има, няма да унищожа. Един вярващ да има, няма да унищожа градът. Това е велика работа. Вярата е колкото се напено зрънце. За какво трябва да влагаме съмнение? Не бива. Значи, духът му е жив. Ние не му търсиме кокалите. Това е за друга част от населението, която аз наричам некрофилска. Духът, съдържанието е по-важен от всичко друго. Здрав дух, здраво тяло. Нищо повече на нас не ни трябва. Трябва ни само един добър пример и да сееме това познание и да даваме пример на младите, добър пример, надявам се, за да подхванат и да изследват и те фотографии, защото те полека-лека изтляват. Това с годините се забравя. И затова моята идея е Българско Discovery, канал за българска история, култура и изкуство. Пускаш канала, нищо американско, само български документални филми за нашата история. Древните казват, познай себе си. Ами този човек, който някои комунисти казаха, че е агит пропаганда, нали, за въоръжена революция. Има и революцията. Той е революционен, но и духовен мост през времето. Васил Кунчов,
Левски е духовен. Апостолът на българската свобода е духовен мост. Също, защото в неговото тефтерче на първо място стои светите равноапостоли Кирил и Методий. Не стои бакаля на еди кой си. Въпреки че достойни има хора и сред бакалите, но стои първосъздателите на българската, старобългарската азбука, която ние даваме на славянските брати. Това е примерът. Какво ще ми кажат мен? Мен ми говорят всеки ден. Важно е ние да си говорим, защото в тази България има свобода на словото, по-скоро на мисълта, но няма гласност. Никой не дава гласност на свестните хора. И днеска. Това е изпитанието. Ние, българския народ, сме подложени на много голямо изпитание. Но ще устоиме, защото Бог напред и ние след Него. Благодарение на хора като Александър Алексиев, духът на апостола продължава да витае около нас и да ни кара да се замислим дали сме свободни или зависими. Дали даваме всичко или поне нещо от себе си, за да завоюваме своята, собствена и свободата на Отечеството. За тази свобода умря Левски, за да заживее вечно и да бъде непреклонният пример как се брани родината.